Здравейте хора, аз съм Юка, пак съм тук. И днес ще отваряме този пакет. От купора от къпа на играчи има 25 карти, както може да забележите. Нека да го отваряме с вас. Който беше единствения клип, който съм в Гърция, защото няма много време да снимам, защото не сме единствените тук. И няма да е яко да снимам пред тях, понеже сме с... Не знам, ще го повтарям, с гости. Този пакет е 25 карти, има плюс 350 карти, които се събират, доказано от FIFA. 7 евро е. Пипи Руда. Мейките направя. Нека да го отваряме. Брат. Аз не знам кой е това. Това е някакъв от Гърция. Този пакет е за Instagram. Следващия снимам за YouTube. Четвъртия за TikTok. Петия за Facebook. По този клип в Instagram ще си напиша профилите във всяка една социална мрежа, така че гледайте всички. Първо отваряме този. Съвете трети. Може би ще ги отварям на различни места, може би тук, никой не знае. Само толкова Марко се мръдне. Отепалко. Не, ако да го показвам. Значи ми е първият комар, който съм убивал да има. Все пак. По-скоро във Facebook няма да има, защото във Facebook не знам, защо така ме е напалено, обаче като кача нещо в Instagram, веднага се препраща към Facebook. Така че в Instagram, YouTube, TikTok и може би в втория ми прав в YouTube ще бъде качана. Първата карта е ето тази. Бягай бе, салам. Тук летам, не знам точно къде отиде. Това е... Не се обърнах, от Колумбия Мадина. Не мога да прочета името от Египет е. Но яката е иска помощ, защото той има. И от Америка и от Роудан, фамилията му така. Нуканку! Идриси. Трябва да ми покажа. Нуканку, тази карта. Това. И това. И нашето клип да ви хареса. Не забравяйте за мен.